Приятели, днес ще ви покажа как да си направите една много хубава пустинна къща, която е доста удобна за вашето оцеляване, или ако искате просто да си построите плод в някой сървър. Да, нека да започваме. Тази къща ще я направим малка, но ще бъде готина. Не знам точно, не помня какъв материал точно от тези sandstone, но може би ще избера smooth sandstone, защото е най-добрия. Сега трябва да си изберем и дърво. Аз ще избера Birchwood и също така врата, която сигурно ще бъде по-пустинна, например Jungle Door. Също така ще ни дават и прозорци и малко ограда. И също така ще ни дават и слапс. Ето от този вид и ето от този вид stairs. И също така за пода на къщата, не знам точно какъв материал ще избера, но може би ще бъде Jungle Planks. Нека да започваме. Първо правите 3 купчета така на височина и след това мерите точно 3 и правите това. Ето така трябва да изглежда. След това слагате ето това по този начин и ето така се получава едната страна. Слагате прозорец и ако искате ограда можете да сложите, но аз също ще почитам по прозорец, защото е по-модерно. От тази страна тук правите пак така 3, обаче тук слагате още едно, ето тази страна правите по този начин и след това слагате още smooth sandstone или пък smooth sandstone. Това е най-добрият материал. След това слагате ето така пак 3 купчета на височина и ето така тук правите същото като онова там. И пак тук слагате Birchwood. Горе-долу конструкцията на къщата вече с Birchwood е завършена. Сега тук ще направим нещо като по-големи прозорци. Ето така по този начин. Смятам, че това е достатъчно добре. Слагаме пак glass pane. Ето и къщата се получи почти. И тук слагаме вратата Jungle Door. Всъщност май не отива, затова ще сложа нещо по Dark Oak, но първо трябва да направим пода. Така по този начин. Скоро ще сме готови с къщата. Ето тук, всъщност моята любима част, може да ви правят на пода, тъй като трябва да си изберете доста добър материал и да се пада с цвета на стените. Ето така и сме почти готови. Ето така, ето готово и с пода, с вратата, всъщност вратата. Ето така, яко се получава. Ето сега тук, ако искате, можете да направите от тук, така, ето така, ако го чупите и това долу, и ето сега тук правите едно така и цялото това го попълвате по този начин. Ако искате и повече светлина, можете да сложите на покрива като стъкло, просто за да е има по-голяма декорация. Сега ето тук слагате ето от тези ето така по този начин и след това попълвате всичко ето така, след това правите така и вашата къща е почти готова. Когато правите
например така. Да, ето къщата е готова. Ето тук също така можете да сложите нещо като покривчи с ограда, така да го използвате. Да, ето и тук на прозорчетата можете да сложите ето така. Или пак да не го опитате, май така не е. Да, ето, вашата къща е готова. Аз ще ви покажа как можете да си я обзаведете. Тя ще бъде доста голяма и ще може да си сложите всичко без този Stone Cutter, защото той е безполезен. Да, ето Anvil, Enchantment Table, къде отиде, може би е по-надолу, ето тук. И ето това. Да, сега. Също забавяме да сложим. Всъщност, смятам да направя нещо като плот или рафт, така че ви дава Stormbricks. Да, ето тук, на това голямото, слагате две печки и един крафтинг тейбъл тук и го загаждате ето така по този начин. Да, вашия плот е готов. Тук можете да сложите леглото, където искате, например, ето тук. После ще говорим така да сложите, да си го обзаведете тази част. Да, тук ще бъде нещо като лаборатория. Да, ако искате, си сложите ето тук този Anvil и два Enchantment Table. И върху Anvil си сложите ето това. И пък направете така. Сложете си Enchantment Table, два Anvil. И върху Anvil направете ето така. И върху тези си сложете Brewing Stand. Само трябва да видя точно как да. Ето така. И ето така. Да, ето така. Се получава доста яко. Да, ето вашия. Това е като лаборатория нещо. Е готово почти. Също така, ако искате да ви изглежда по-модерно и по-красиво, можете да сложите нещо тук като книги или пак ето тук по-скоро ще сложа bookshelf. Ето така по този начин. Или пък ако искате да сложите ето тук нещо като цветнице. Ето така и тук да речем нека си от цвете Blue Orchid. Да. И можете да си сложите нещо като плотче, за да стои, например, ще избера Surprise Wood Stair, само дето ще бъде ето така. И на него ще сложите плотчето, цветето, да, ето така. Вече сме готови с обзавеждането. Ако искате, можете да си сложите и ето така тук. Или тук, например, ето така тук. Също ще е по-добре така, без това тук. Опа, аз чупих тук. Част от къщата, така ще става това. С такъв блок. Да, ето ви, вашата къща вече е готова, само ви трябва едно нещо. И то е светлина. За светлина можете, например, ето, не знам точно къде, но можете да си сложите токчове, ето тук, тук, тук и така. И може би два тук и тук, за да бъде по-светло. Ето ви къщата стана вече. Ето ви къщата за един Minecraft ден е напълно готова и обзаведена. Ако ви е харесала къщата, натиснете лайк бутона и се абонирайте към канала ми. Да, довиждане от мен и до следващия път.